Здравейте, приятели, и добре дошли в следващия епизод от Билд Батарията с господин Скамас. Хало, хало, здравейте. Оп. И сега ще трим патки. Таки от дата. Баш патки ли не? Тежки надуваеме патки има тук между другото. Това много ме кефи как е направено. Да, много готина патка. Много скамазна. И тук има някакви скачещи работи. Скамази и кидони. Сега ще прехвърлям в лобито на Build Battle. Вече сме в игра и нека видим какви са категориите. Имаме пчела, имаме Pineapple, имаме Surfing, имаме Pirates и Lizard. You're a lizard, Harry. Докато ги изчитам. Някой гласува за Pineapple. Айде. Ще правим ананас. Тежка ананасовица. Ами, аз предлагам да сложим пода зелен. Давай. Аз не мога проблем времето, така че си ти. Ти ако искаш да избереш блокчета, с които да действуваме, предлагам ти някакви клейовици. Примерно, да, и клейовици може. Жълт клей с... От какво да направим по-тъмните неща. Примерно Hardened Clay или Brown Hardened Clay. Малко зеленина и... Ще добавим още тунгваци. Но... Да. Нека започваме самата структура на самия на нас. Аз мога да направя някакъв кръг тук. Всъщност кръга отдолу трябва да е по-мъничък според мен. Примерно нещо от сорта. Какво правя? Това е интересен кръг. Нечка кръговица, човек. Добре, нека видим дали това ще заприлича на нещо. И да направим и така. Штоинг, штоинг, штоинг. Сега да изнесем тук с още един блок. Йоп. Е, може да направим това къщо от Спонж Бобовицата. Тя нали беше някакъв тежък ананас. Може да пробваме да направим това. И аз не помня как се леше обаче. Да, имаше някакъв иллюминатор. Това, честно казвам, прилича малко на ананас, сякаш. Да, да, почва да прилича на нещо. Може да прилича на тежка попня. Ма. Да, ще заприлича на кана тежка попия. Ама... Опа, тя ще чупе блокчета на лево и на десно. Така, штоинг, така штоинг. Това е добра вече. Ме, до някъде, да. Само, че виж и тези неща отстрани, ако ги махнем, прилича малко повече на кръг. Я да видим, да кажеш прилича така. Дали ще прилича на нещо? Штоинг, штоинг, штоинг. Ага, добре, да. Мяза ли на нещо? Е, тук може това го махнем или не? Ами да, може, може. И мисля, че по-по се разбира. Тя ще те заприлича на круша, човек. Пупия. Тя ще пупия, стана малко. Ама той има и някакви черни, и някакви тъмни неща в него. Да, точно, и сега ще се пробвам да направя тях. И ако искаш, ще се пробвам да ги направиш. Добре, послабвам някакви да ви какво ще стане. Да видим. Виж аз какво по-ръжа да правя. Тук където липсва едно блокче, сложих едни такива штоингваци. Дошто правим общо ето също нещо. И знаеш какво, ако не ни хареса крайния резултат, винаги може да добавим очи. И това е почти гарантирана победа в тая игра. Аре, сложим очи. Сложим очи. Живя на нас. Еми да, мисля, че редно да сложим ни очи, чакай са. Нека сложим очаци тогава, в такъв случай. Аре, с сайнове, нали? Да, не, всъщност, дай да ги направим с банери, защото... Добре, да. Какъв ананас е, човек, това прилича малко на развалена круша. Добре, взимам банер, значи от какво да ги направим, от... Ой, тук, виж колко са, е, тук намерих много яко място за очите. Я да видим, топ, райт, е така, штоинг, и рейди, я да видим. И да, бе, може така, и виж. Ето такива банер чоси ще сложим ето тук. Добре. Давай. Чекай. Ето така, штоинг. Какво може да направим отстрани? Нещо му направи уста. Да, направим му уста. Може да ползваш кварц и някакъв клей. Мисля, че... Точно да. Може да стане нещо интересно. Добре. Down right. Штоинг и штоинг. Ядем сега. Оп, what? Виж, човек, когато, holy shit, стана инцидентус. Едно окея. Не, с Бог ще покажа какво друго око имаше. Добре, аде, топ лефт. Добре, разноглед. Е така, штоинг.
Ха-ха, виж. Получи се нещо скамазно, човек. Е, това е. Виж му устата колко е грим. Да. Това между другото започна Wicked Hex получава. Яко го направихме. Да, мисля, че имаме шанс да спечелим. Ма, някакъв шанс. Да, нещо да бачкам отстрани, то долу клей ли си сложил, да? Да, ако искаш, знаеш какво може да направим някакъв малко по-различен пот, примерно и така да дигнем нивото с още едно блокче. И това да е като по средата. Знаеш какво ще му направя ръце? Като че човек да е... Човеко ананас човек, да. Човеко ананас човек. Ето... Какъв е див. Да, взимаме тази игра, печелем, няма какво да стане. Да, стана интересно. Днес ще му направя тук нещо, някаква основа. Разъпълваме подиум, че ти сме 100% спечели в шея, мисля, че. Да. Оп, чакай, че така. Не се разбрахме, мога да ще правим. Добре, дай тук да запълним що инглациите. Там-та-ра-рам. Тук стана скамазиен ананас. Да, определено. Това е най-скамазния ананас ever. Колко време има? Още една минута е 6. Не, предостатъчно време, деже може да измислим някакъв скамазия. Гаре му измислим име. Скамазнас. Скамазнас. Всичко са скамазнас. Капапас скамазнас. Да. Но е забавно. Но яко. Е, това е човек. Е, тук сега ще пусна една водица аз. Пусни водица. Е, така водица да има рандом. Защо е това ти е? Не знам. Тъжка водня има тук човек. Не така. Рандом. Или да я махна. Ме, махай, не знам. Айде, осрах. Стана фаула. Стана пупнят. Лад, какво е това? Sorry. Ей, това между другото с хуклайерите е интересно, защото те нали имат някакви такива щепки. Штойнговици. Штойнговици имат. Лад, какво е това човек? Защо не е копирал идеята за очите? Скамазняк долен. Пупия направо. Ето го нещо. Само водата малко пупнява, сори. Е, това е човек. Е... Тежки пупни или не дават? Не знам. Не видях обаче, аз направих пупия. О, това е сладко. Да, нещо е по-хубаво. Е, да. Какво има такава трябва, лад? Някакви честняци. Лад, това е морков ли е, човек? Той се опитва да направи къща на Спонж Боб, ми се струва. Да, може. Обаче това прилича на морков. А, ето. Това вече е къща на Спонж Боб. Спонж. Шпоинч, бойч. Шпоинч. Ето също. Да. Спонж Боб, но лекс. Лад. Дока страни, какво имаше, не може да прочета. Някаква скамазия, някаква пиратка имаше. Бомба. Аре, дано спечелим. Да, и аз тискам палци. А сега... О, фак. Защо пиксел арт, човек? Сега това пиксел арт ще не обере точките. Въпреки, че това никакъв на нас не е. Не, въобще не писам. Само и само да спечелим, човек. Meaning. О, това е... Аз всички давам окей за сега нищо. Ето ли бе? Но жарк. А не, чай че помисля това. Това е нещо като скамазна версия на нашия. Аз си казвам, това е тежко е попирал. Попирал. Това направих и картофи тук, гледо. Не, картофи. Potato. А, what? What? Девето място! Те не разбират от ананаси, човек. Те какви са шибани попи. Не, някакви попи, ужас. Леле. I quit. Story double. Пак има pineapple. Pineapple, айде отново. Версия 2.0. Този път знаем, ще правим шибани пиксел артове, човек, и играта не е в кърпа вързана.
Аз между другото гласувах за хамбургер. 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 Добре, нека видим какво може да направим. Аз правам да започнем от клейняци. И ще добавим всичко в последствие. Може да направиш, ако искаш на тъмно дърво пода да акцентира. О, да, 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 да. Хитра е доста добра идея, между другото. Ими, това ще е питката. От какъв материал ще правиш питката? Не това. Виж, аз ти предлагам да направим питката от тесто това нещо. И да я направим някъде високо горе и ще направим някакво човече. Искаш? Uh-huh. Добре. Добре, ти направи някакъв кръг за питката, нещо от сорта. Аз ще захвана ето тук със самото човече. Даже виж. Е, това е по-скоро материала за питката. Е то подобния клей. Да, точно ще ти кажа. Да. Аз ще видя от какво да направя ръцете на нашия човек. Човек. Добре. Че се правим три. Белклей. То ще е някакъв албинос, разбираш. Тъжик. Две. Тъжик три. Албиносовица. Три. Штоинг. Штоингвация. Така. Как да направим ръка? Ето така. О, мага човек, каква ръка направих? What? Това, коя ръка, аз съм Елен. О, той стана огромен бургер, holy shit. Щото виж, аз човек иска да го направя малко по-мъничък. Ага, защото аз направих кирк с 3, такова. Ако искаш да направим, примерно е така с 3. Примерно нещо от сорта, защото ти е, че другото много трудно ще го запълням. Няма да не стигне самото време сякаш. Не знам. О, ние имаме 5 минути. Моя грешка, можеш и да не стигне. Какво така? Как ще го направим? Штоинг. Добре, аз се захващам с самото лице. Добре, аз ще правя питката някакви части. Ще го направя много бузест човек, като круша. Тъжки бузовици. Бузнякис. Така, тук дигам питката с един блок. Вдигай. Добре, аз ще се помъча да му направя остата в момента. И... Така. Че са време за кифтето. О, плескавицата вътре да направя от клей. Направя, да. А, не клей, ами такова, а дърт. Прилича ли ти на пържола? Ей, да. Да, всъщност прилича, holy shit. Nice one. Добре, аз ще му направя косата. О, тук ще тече от сиренето. Сирение! Добре, този виж какъв странен стана лад. Това е най-странният човек, който съм правил ever. О, направи го много такъв растечен. Много вкусно изглеждащ. Добре, аз сега ще направя банеровици за това господин. Ей, виж, тук това където за настрани ще го направя малко и така. Добре. Holy shit. Стана малко интересен бургер. Но разтечен човек. Вкусен. Домачето слагаме. О, тук е огромен, е такъв king size. О, найс. Това ще е яко. Добре, аз се захвърчвам с банеровиците. Ще направим и така. Top left. От... Черно. Айде. Добре, как да ги направя така, да гледат към носа. Я да видим. Square bottom left. Аха, gotcha. Ето така се правят. Скамазняците. Виж го човек. Тежки скамазия. Иначе. Добре, малко само питката. И така. И стана равна.
И сега тук отгоре, аз предлагам да направим още един леер и да измислим нещо като сосам. Какво може да сложим като сосам? Бутоновици. Бутоновици, човек. Да, точно такива дървени. Те не да, се слагат. Не, скамазия. Що не може? А, скамазия, долу на човек е това. Ще сложим и такива неща. Добре. Пак приличат на нещо. Да, върши работа. Но It мисля, че бургер стана works. супер. Да, рак, какво ще кажеш за човечето? Ще му направим шкембак. Тук Е направих така, яко да се разтича. штоинг, штоинг. А, така, човечето е супер, да. И от какво му направя гащите? Някакъв по-тъмен клей ще ползвам. Да. Е Може така, сив прием. клей. Айде, штоинг. А, така. Това бущата ли са? Тежки гащовици. Ей, можем да направим столче. Дай да направим столче, имаме една минутка. О, ако направим стол, наистина ние сме the real MVP, човек. Да. Бързо, бързо, бързо. Че за нас блока. Дай. Май направихме някаква що инновация, бе. Да. Определено ми, че стана супер. Да, на мен ми хареса много. О, перфектно. Дай да направим ли обуща бързи. Черен клей ли? Да, кафяв по-скоро. Не, това е. О, ми... Не, това ако не спечелим, просто играта трябва да си я изтрият. Да, човек. Перфектен разтечен бургер с доматче, с питчица, с всичко. Тежки скамазийка стана. Е, копира ни идеята, човек. Защо всеки подявали ти не копира идеята? Или да. не сме толкова неоригинални? Виж, банера между другото стана як. Но то, с зъбите. То банер е много стабилен. What? Big Mac. Кога си виждал Big Mac с зелено, човек? Holy shit. Това е попнявам, дам окей, за да не ни взимат. Ей, това да. Сърчицата е интересно. Да. Значи са ми бургери попия. Ей, тук виж има бургерчета по земята, от глави. Това е найс. О, човек, толкова гладнях. Да. Ей, не сложихме зеленко. Ей, да, бургер. Можеш. Кисели краставички, човек. Да. Пекаус. Пеко. Ето ги. О, еми най-доброто е. Да, но стабилно се получи. Някъде държи супер пупня, я я прибирай, бе. Прибирай тази супер пупня, what the fuck is this, man? Е, това е пупня, но няма да я дам. Да, what? Не мога определя какво се случва там, ама. Какъв е това бургер, човек? Това от не... Бургер от плесковици. Черните. Човечето не... не струва. Е, виж, това е направо са само от глави, това е интересно, като идея. Но изпълнението да, е пален штоинг. Това е някакъв квадратен бургер. Да, ма все пак не е лошо. Не е лошо, какво да. Какво пише тук? Good. What? Good ли пише? Не знам. Да. Това е поредната пупня. Да. Та се направи таблата. А това човек ли трябва да? Yes. What? Сила, Blue Monster. Кои сте вие? Това е пълно зараз пупня. Да. Тежки пупня има за питка. Това между това, другото е яко. Това е готино. Това ме ще му дам гуд. Да, я ще му дам гуд. Стабилейшн. What? Това е пупия, ама окей, все пак да не ни взимат от нашите. Да. Да, ама окиловица и аз. Но, това е... Може да направим количка. Ей, да. Само това липсваше ще не може. Добре, това му давам окей. What? Кво е това нещо, бе? Holy shtoinks, човек. What the fuck? Виж. Защо сме четвърти, бе, човек? Как това ще на първо място? Ти не са нормални. Те не са нормални, наистина. Holy shit. Хаштаг недооценени, човек. Хаштаг пупня. Хаштаг тежка попия. Да. Скамазия долна.
Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Build Battle. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. Преплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да проверите канала на Никича. Неговото кръче ще излезе сега. Штоинг! Штоинг! Както това на господин Скамас, а.к.а. Файс. Штоинг! Да проверите да кликнете. Да кликнете и да трепери бутона. Да трепери, както ние треперим на диван от снег. И това ще бъде всичко от днешния епизод. До следващия път. Чао! Чао!